Оставиха в ареста мъжа, запалил колата си в центъра на Враца. Днес районен съд Враца постанови да му бъде наложена най-тежката мярка за неотклонение – задържане под стража. Припомняме, че на 17 ноември мъжът навлезе непозволено на пешеходната зона и подпали демонстративно автомобила си пред сградата на община Враца. Той е обвинен за унищожаване на чуждо имущество, както и за хулиганство. Мотивите на съда за взетата мярка за неотклонение са, че съществува реална опасност мъжът да извърши друго престъпление или да се укрие. Определението на съда може да бъде обжалвано в 3-дневен срок пред окръжен съд Враца.